В Южна Африка полицията разпространи снимки на двама мъже, за които се предполага, че имат общо с убийството на Красимир Каменов Къру в Кейптаун. На 25 май миналата година той беше застрелен в дома си, заедно с съпругата си и двама техни служители. Сега полицията разкрива, че общо шестима са заподозрени за престъплението. Те избягали с син и бял автомобил от дома на Къру. По-късно двама от тях, чието снимки властите разпространиха, били забелязани да шофират една от колите, засечени на местопрестъплението.